За Започват и финалите на Пугалки. Първа на килима излиза Александра Солдатова. Една от любимките на публиката. Рускинята, която вчера защити титлата си тук на Световната купа в София. Миналата година стана златна медалистка в многобоя. Вчера също триумфира. Солдатова е една от любимките на публиката, на българската публика и една от гимнастичките, която изпълнява най-трудните елементи с тяло. Да, така е. Българската публика харесва Солдатова. Тя е гимнастичка, която особено ето сега на Бухалки се показва в танцувална така среда, танцува, музиката е, а самата тя е доста по-лирична и класическа като Солдатова. Да, 20-годишната рускиня притежава изключителна гъвкавост. Наблюдавахме преди малко това съчетание. Сега ще видим каква оценка ще получи Александра Солдатова. Тя е бронзова медалистка от световното първенство в София миналата година. Иначе има 8 медали от световни първенства общо. 4 златни, 2 сребърни, 2 бронзови. Пак повтарям, тя има много чисти линии. Ето вижте тилната с абсолютно долепено тяло до основния крак. Скоковете и се залепя главата и се допира до задния крак. С голяма амплитуда и мащаб играе. И оценката за Солдатова 20 и 50.